Добър вечер, да, снимам. Момчето, зад камерата има един коронен удар. Представяме форхенд, остър форхенд по обратния диагонал. Плофен! Другата техника е изключително. Чакай. Пълна мистерия за българския тенис. За световния тенис. Топката идва от средата и нашият режисьор започва своето движение от форхенд. Дайте топката, моля. Сега. Дайте топката насам, няма аз да имам топката. И движението е следното. Топката лети. Радостин Геда. Геда. Гожда. Стига, брат. Топката е също с малко избърза с прекляка. Да, добре, направи го пак. Повторение. Добре, дай, аз ще я държа. Аз ще я държа, моля. Топката лети. Да, да направя към Радостин. Топката лети към Радостин. Топката лети. Радостин чака и гледа. И в един момент решава, че трябва да клекне. И после. И прави удар. Прави ли удар, да. И вика на всичките. Аз май закъснях да клекна. Да, ама въпреки това ви направих удар, нали? Знаеш какво ми вика? Извинявай, май закъснях. Да, ама направих удар, нали? Важен е удара. Извинявай, май закъснях. Сега покажи му обекта. Там е магия. Аре, добре, покажи очи. Покажи. Не, вече не го правя. Вече не го правите. Стига глупости. Добре, вече не я правя тази грешка, бе, стига глупости. Добре, я за сервиза покажи да го имам. Абе, за сервиза го остави. За сервиза онга... Аз мога бит сервис. Така бит сервис. Да, бе, да. Да, точно. Аре, поне завърти хвата. Го имитира по-добре. Вара, уче да имитира. Сервиза от ето като е те прави. Не, наобратно е. Да, бе, Те брай. Не. Аз не мога. Ти не мога да направиш. Ти приклякаш. Не мога да направя аз даже. Не приклякай. Те брай. Даже те брай. Не, ама вече не го правите. Добре, то завъртение с завъртение хват те ли? Пакета и още. Не, да, ама още. Завъртение, знаеш как е? Да. Нещо друго има ли? Не мога да направя. И знаеш какво ми вика днеска? Другата реплика. Другата реплика. Знаеш какво беше днеска? Как клякам, а? Абе, не го прави вече те, бе. Сега глупости. Не, бе. Точно е. Да, ама всеки път да прави удар, нали? Не. Бе, нещо такова, как ти е мотива и така. Да, ама Знам, че тук я замазва. Да, много завърта. Да, само че преди удара сгъва лакътя. Той му вари отпреди пред капачката, да. Лакътя вари пред дръжката. Да. Нали, не да тръгне така. Така тръгваш. От тук не тръгва така. Бърса към камера. Не тръгва така, разбираш? А тръгва малко и така и тогава така. Разбираш? Това му е грешката. Тръгва с лакътя. Добре, нали вече го правях с прав лакът, бе. Нали го правя с... От тук тръгвате така, лакътя и после. С тия глупости аз съм мъча с прав лакът да го правя, бе. Го правиш така. Виж, от тук като си хвана... Да, бе, разбирам те за кой ме говориш. Лакътя седи тук. Трябва да тръгнеш така, а пък ти правиш така и после така. Да. Да, бе, да. Така и така. И дърпаш лакътя и после така. Все едно ядеш супа. Разбрали ли? Виждате ли, уважаеми зрители, под постоянна критика съм, винаги съм под критика, този човек. Да.